Днес ще разгледаме как да направим спид ефект на мини фигурка. Започваме с най-известния спидстър в вселената на DC, а именно The Flash. За да получим ефекта ни трябват плейтове и тайлове. Размерите са от 1 по 1 до 1 по 6. Най-дългия ето тук. Няма задължителна комбинация на плейтове и тайлове, просто гледате ефекта да ви хареса. Комбинацията от цветове е спрямо костюма на минифигурката. Имаме жълто и червено. Вторият спидстър, който ще разгледаме с този ефект, е именно Джей Герик, който е първият в вселената на DC от комиксите. Тук обаче имаме доста по-различна комбинация от цветове, за да получим този ефект. Имаме сиво, жълто, червено, черно, синьо, за да наблегнем на акцентите на минифигурката. Другата минифигурка, за която може да направите този ефект е, разбира се, Reverse Flash. За съжаление го нямам, но може да пробвате и за Супермен. Той не е спидстър, но е също толкова бърз, колкото The Flash. За феновете на Marvel може да пробвате с версиите на Quicksilver. Винаги може да експериментирате и да си направите такъв ефект за ваша минифигурка. Например, ето този пичага. Или нещо ваше къстъм. До следващия път.